Това ще е нашия сетъп за евента. Тук ще бъде банера в центъра с един риг за осветляване. Какво ще правим на този банер, братле? Снимат голи всички. Значи, да, без бански, без костюми, всички моно. Тук ще бъде Bredent, ще ги позиционираме на топ мястото, нашия спонсор и приятели. И в ъгъла след това малко по-наляво ще бъде другите наши приятели, Мододен. Така. Това котенце най-вероятно, не това котенце Калин, това котенце най-вероятно няма да го има. С Bredent правим много добри колаборации, освен че са ни спонсори. Ще имаме много интересни неща, като представяне на нов циркониев материал. Калин ще говори за смарт флаговете, което е гореща тема това лято. Ще имаме и доста други курсове, които ще са около имплантиране, имедиатно, отложено. Това ще бъде следващата година. За сега с Bredent имаме много проекти. И ако продължим напред, нагоре, тук отпред ще бъде регистрацията, където ще има много красиви девойки, които ще седнат на едно бюро, ето така, и просто ще почнат да ви регистрират. И ще взимате баджовете и ще си ги слагате като медали. Така. И казвам зала номер 7 вътре, влизаме и започваме евента. Който иска обаче, може, ако желае, да си вземе пуканки, алкохол, бири, уискита, ако ви е тъпа лекцията, може да се напиете спокойно, никой няма да ви се сърди. Зала номер 7, Кристиано Роналдо, Меси, number 1.